EgoVision, канала, в който се срещаме, е моята територия, която се управлява от едно единствено правило и ми се иска да го кажа и тук в живата ни среща, за да чуя вашето мнение. Всеки има право на мнение, разбира се, всеки има право на въпроси, на конструктивна критика и така нататък, но единственото нещо, на което никой няма право в този канал, няма право на неуважение. Тоест, към мен и към канала или с уважение, или никак. Към вас, приятели на канала и хора, които случайно са попаднали тук, аз винаги се отнасям с уважение или блокирам. Радвам се, че в EgoVision се събират толкова свестни хора, аз чета прекрасни коментари, от които чак настръхвам и даже се възхищавам се на тези подредени мисли, на смелостта да споделите толкова лични неща и много ви благодаря. Затова, когато се появи някой тапанар, аз веднага го блокирам. До тук съм блокирала 2 души и може би нормално, когато нещо се разраства, да се появяват, разбира се, и гущери.